за стъмбата. Стъмбата, гледай. Взимаш една халба, една водка флирт, 700 ябълка задължително, те. И почваш. Тей. На око. От 200 до 300 грама водка трябва, задължително. 200 даже са малко. 300. Да капи хубаво. Сега с някаква повреда фабрична има. Чай да оставим за другите малко, ама... Оп! Ти, виж пропорцията. Так. Шето. Даже още трябва, още. По принцип и още трябва, но все пак да вкусаме. То много хубаво замириса, бе. Крадец на ябълки. Сайдер. Оха! И почваш. Микса. Тага. О, то нищо не се вижда много тъмно. Целия. До дъно. Целият вътре сух. Си направо. Няма да стане. Почти си Ще го изчисти. Той Гошо ще бъде голяма отрова, човек. Хубаво е. Много е хубаво. Малко разляхме, то е процеса на работа. Случва се на най-добре.